Към водещата политическа тема, която разтърсва страната от повече от седмица. Българи, юнаци, за все душа, за България! Българи, юнаци! Оставка! Оставка! Юнаци! Борисо! Кадри от вчера, протестите продължават. Аз си мисля, че пика е в неделя, но вчера видяхме на доста места блокади по пътя Е-79 край Благоевград, после по същия път блокада при Дунав мост 2, прохода на Републиката, София, Хасково, Варна. Добро утро на Андрей Райчев и Георги Харизанов. Добре дошли. Добро утро. Ще се отмие ли така от времето и от понижаващите се температури протеста или напротив да очакваме лавина или някаква друга мобилизация на тези, които протестират при някакви други обстоятелства? Примерно първи сметки за парно или нещо от този род. Има ли еднозначна прогноза към този момент? Ваша. Ако имаше мобилизация, тя като че ли трябваше да е настъпила. Опитите да му се влее кръв на този протест от партии, от хора, които обичат с единия крак да са в политиката, до момента очевидно не водят до някаква негова многочисленост. Напротив. А вчера не ви се видя по-голям, отколкото в неделя? Не, видя ми се по-безмислен. Аз наистина не разбирам за какво се борят тези хора. Започва да става все по-объркано, все по-странно и според мен предизвиква все по-негативни настроения в мнозинството от българските граждани, които не подкрепят този протест и отказват да се присъединят към него, но пък са потърпевши всяка вечер по автомобилите си. Не очаквате ескалация. Господин Райчев, вашата прогноза за продължителността? Не знам. Не знам. Трудно да се каже, но ми се струва, че се хронифицира. Това значи, да. Има един елемент, хроничен става. Хроничен става и, как да ви кажа, това може много дълго да продължи. Не е толкова... Значи, не е изсипан народа на улицата, но, какво да кажа, хората при телевизорите са за. Тоест има мълчалива, голяма подкрепа, макар и реално да не е толкова масов, колкото очевидно. Но виждате, че може да е много по-масов. По-рано това делеше някакси нацията на две и винаги срещах и в изследването виждах два вида хора, които са категорично за, категорично против. Сега няма такова нещо, защото протестерите изразяват... Аз, за разлика от господин Харизанов, който каза, аз не мисля, че някой го подклажда особено. Сега, разбира се, има ни дребни политически играчи. Има ни дребни политически играчи, които винаги се заключват, но тук за тях не стои голяма партия, голяма сила, голяма организация, очевидно е. Той затова е против всички. Да, това като е против всички, обаче не го ли отслабва, защото аз чух вчера и в нашия ефир. Искаме народа да контролира управлението. Погребваме символично партиите, палим свещи. Омръзнани от кражбите на политиците. Като е така, общо не отслабва ли? Супер. Ако е конкретно за Валери Симеонов, беше много конкретно. Само да припомня, че веднъж се е случило 1944 година. Народа взима властта в ръцете си, в резултат на което се избива елита. Не го казаха в този смисъл протестиращите. Аз съм сигурен, че те нямат това предвид, но това се е случило на практика. Народа взима властта в ръцете си, забраняват се политическите партии, елита на нацията бива избит, защото това са богатите и успелите мръсници, нали, които са смучили кръвта на бедното народно население, след което нацията продължава и до днес, според мен, да търпи последствието от тази народна власт. Хората казват, искаме да живеем по-добре. Аз съм сигурен, че хората пред телевизора също са съгласни. Кой не иска да живее по-добре? Кой човек на света не иска да живее по-добре? Въпросът отново е до методите, до инструментите. Тия хора пред телевизора какво ще направят според вас? Тия многото хора. Първо да обсъдим този въпрос. Добре. Значи, 44-та година има първо геополитическа катастрофа. България е на страната на Хитлер във войната. Хитлер губи тая война. Тук идват съветските войски. Дума не мога да става сравнение. Значи, много е важно с какво ще го сравняваме. Сравнението, което е при мен, е с първа година. С идването на цар Симеон. Едно такова масово, огромно чувство, че досегашните са гадове и крадци, и едно желание всичко от начало. Ема там много ясно беше, не искаме това, но знаем конкретно кого искаме. А кого? Две. Но какво не? Значи много важно. Като дойде Симеон, нямаше никаква яснота какво искаме. Сега кое е Симеон? Кого искаме. Сега, първият въпрос. Сега няма Симеон. Да, значи, именно. Този протест не е оформил лидер, пък аз не съм сигурен, че той има така масовост, както тогава,
че да оформи такъв един човек, който да спечели половината места от парламента. В момента 120 места, при това, ако не бяха партията Ментета, 130 места. Това е първият въпрос. Със сигурност обаче, този хроничен процес ще се натъкне на съвсем друг вид недоволство, което ще се появи през януари. През януари? Това е друг вид недоволство. Аз много настоявам на това. Това не са бедни хора. Никой от тези хора казват, не мога да яма какво да ям, няма какво да, не мога да си платят тока, няма такова нещо. Не ви искаме повече. Това е. И тук отиваме, извинете, само една дума. И тук отиваме на много сложния, много труден и малко деликатен, тук да не се обиди някой въпрос, но ще го кажа каквото мисля, за лозунгите на протеста. Лозунгите на протеста са отчаяващи. Отчаяващи. Благодаря. Смяна на системата. Какво значи? В каква посока? Комунизъм ли да правим, социализъм или монархия или президентска република или каква смяна на системата? Какво искаш да смениш? Той не казва какво иска, той какво не иска. Те повече не ги тръпват. Това прави ли го по-слаб обаче, защото можеш да пометеш всичко в нежеланието си, да е това, което е. И да не знаеш какво точно искаш да бъде, но знаеш, че не искаш да е това. Прави го по-опасен. Прави възможност това нещо да паркира в някаква изключително политическа глупост, която български народ да си устрои. А защо януари? Така го забождате като... Цените. Съгласен съм, че се върви към политическа глупост и то по волята на кресливо мълцинство за пореден път. Във вашето студио коментирахме, че 61% от българските граждани не желаят, по данни на Галъп, между другото, оставката на това правителство. Коментирахме от тук в това студио само преди две седмици. Не мисля, че нещо от тогава се променило. Хората виждат, че друг вариант за сериозно и качествено по нашите сили, спрямо нашите стандарти, спрямо нашите реалности управление няма. Въпросът е следния. Първо, какво искаме всъщност от политиците, защото мислещите и знаещите хора искат съвсем други неща от политиците. Те не искат те да им увеличат заплати. Няма кой политик в България да нареди на собствениците на Нова телевизия да ви повишат заплатата. Това, което политиците могат да направят, е да създадат среда, в която частните компании да печелят повече, за да могат да плащат по-високи заплати. Ако не ги плаща, че ги плати конкурент им, който също може да печели повече. Да, стига да има такива условия. Разбира се, условия, а не искам да ми бъде веднага увеличена заплатата. Извинявам се, но това искане за работеж в частния сектор не е насочено към политиците. Той няма нужда да блокира града и да кара хората да висят по колите си. Нека отиде и говори шефа си. Ако труда му е ценен, шефа му ще му увеличи заплатата. Няколко думи за това, което непосредствено и в рамките на днешния ден предстои тази среща между Сидеров, Симеонов и Каракачанов. Не можем да преразкажем всички безумия, които помежду им се случиха и отношения. В момента се искат оставките от страна на Сидеров и на Красимир Каракачанов. Какви са вариантите, ако Симеонов се върне в Народното събрание и едновременно с Сидеров там, какво ще се случи? Може ли това да взриви абсолютно възможността на това правителство да продължи да управлява? Позволете ми обаче една дума да кажа преди това за лозунгите на протеста. Извиняйте, виждаме се много важно. Вижте, на мен се струва, че три неща не могат да търпят повече хората. Три реално. Аз не казвам какво казват, аз казвам какво виждам като лекар, така да се кажа. Първо, монополите. Има монополи, те грабят хората. Второ, корупцията. За 19 години има 20 корупционни органи, антикорупционни органи, създадени в България. Очевиден провал. Трето, паразитите. Страната е пълна с паразитни структури, както в държавата, така и какво да ви кажа, с 900 000 инвалида. Това са немислими работи и това трябва да бъде управено. Как ще бъде управено? Господин Хризанов каза, хората не виждат алтернатива на това правителство. Аз съм абсолютно съгласен, няма в смисъл, че ако сменим тая партия с друга, нищо няма стане. Трябва да се мисли за съвсем друга формула за управление, за да се възстанови народното доверие. Има крайно недоверие от народа. Крайно. Кой обучи хората на тия думи? Извинявайте. Аз ще ви кажа. Опозицията, ама не сегашната опозиция, а всяка опозиция. В България, продължение на десетки години, за правителството се говорят неща, а съответно правителството говори за опозицията неща, които са точно тези неща, които чуват от улицата. Това са техните думи помежду им, които те сега чуват за всички заедно. Да. Това се случва според мен. В момента пак заобиколно чухме призив за смяна на системата. И господин Райчев преди малко критикуваше смяната на системата. Аз казах формула, нова формула. Каква? Първо, ДПС си казаха по тяхната формула да напишем нещо и всички да видим кой формула, да става. Виктор, извинете. Сега казали избирателите. Не, то не беше много отдавна. Ще препотвърдят формулата само след 6 месеца. Първо, не мога да. Аз не мисля, че без нови избори ще мине изобщо. И не може да се мине, защото чисто и просто глас народен, глас Божий. Ще мине. Тези избори няма да дадат някакво радикално разместване и дори БСП да победи ГЕРБ, това не е толкова важно.
Въпросът е, може ли да се възстанови за две години в тия три точки, ви казвам, антикорупционно, антимонополно и антипаразитно, може ли да се възстанови някакво доверие на народа, на народа в този елит, или ще тръгнем към по-дълбок процес на разпад на системата, а именно на парламентарната демокрация? Поред мен може, да. И ГЕРБ са длъжни да си повярват и да го свършат. Защото бе, по силите просто до сега някакси не беше приоритет. Приоритетите бяха други. Ще има ли възможност да се случи това? Според вас ще стигне ли наистина неизбежно до нови избори? Или, и въобще много ли е важно това, което става в малката коалиция? Не бих, или само ние? Не бих обръщал внимание на нищо, така, което става в малката коалиция до момента, в който не е ясно и официално подадена в ЦИК листата за евроизборите на Обединените патриоти. Всичко, което ще се случва до този момент, ще е шумно, ще е скандално, ще е изнервищо. Трябва ли да има нов вице-премьер от квотата на НФСБ на място на Валери Симеонов, вчера или няма нужда? Вчера прочетах в бургаски сайт, на който може да се вярва, че тази кандидатура дори вече е ясна. Днес предстои да разберем на коалиционен съвет. Шефка на кабинета съвет, на Валери Симеонов. Кабинета Валери Симеонов, Мариана Николова, да. Аз също мисля, че конфликта при патриотите е конфликт, който ще бъде водач на листата. За евроизборите. За евроизборите. Тук, за огромно съжаление, разбирате ли, кораба го клати, а пък някаква част от ръководния състав се карат в момента за леглата и за кой да спи в коя каюта. Значи, неприятна сцена, но до това опира. Очевидно, господин Сидоров много иска да ръководи тази листа. Очевидно, господин Джабавски е най-удачният кандидат от гледна точка на електоралния резултат. Много ми е интересно да видя как ще свърши тази боревчаша вода. За сега единственият човек, когато народа някакси харесваше до тук и класираше много високо от тази коалиция, именно Каракачанов, му падна рейтинг, като гледат колегите какво дават, от 25 на 15. А много рязко. Ами, да. Заради историята с паспорти, с удостоверенията или заради къмгите? Цялостта миризма, който се издава. Не само, той не изглежда добре отбора и отделните играчи започват да страдат. Точно така. Трудно се правят високи постижения в своя подбор. Пак цитирам колеги, и майче не Галъб, от 15 на 6 пък спадна господин Симеон. Имаше намек, че това, което се случва, това клатене, т.е. спор за каютите, всъщност най-голям интерес ще има ДПС. Според вас ДПС действително ли искат бързи избори или напротив чувстват се достатъчно комфортно? Имаше примери и коментари, че ТЕЦ Варна си смени собственика, именно господин Доган, точно в този момент, и че той не е чак пък толкова недоволен от статуквото. И всичко това са декларации просто за засилване на позиции, за поставяне на ГЕРБ в по-голяма зависимост от ДПС. И не се иска нищо по-различно от това. Всеки се опитва в моменти на всеобща слава да засили своите позиции, да намери каузи и публично говорене, които биха активизирали, тонизирали неговата електорална подкрепа. Аз не мисля, че някой от основните политически играчи наистина иска предсрочни избори. Тоест това е игра, която ни се съобщава. Нито социалисти, разделени тежко и в тежки вътрешни конфликти, нито Движението за права и свободи. Според мен още време трябва да мине, докато те се възстановят от шока, наречен ДОСТ. Не мисля, че някой в момента наистина иска предсрочни избори. Гражданите също не ги искат, между другото. Да, всичко е в ръцете на ГЕРБ и начина, по който Борисов ще води управлението си от тук нататък, всъщност е единственото важно. Вие го познавате добре и в критични ситуации. Според вас, в кой момент той отново би подал оставка? Или този път е решен на всяка цена да завърши поне този мандат до край? Как мислите? Аз мисля, че с оглед на настроенията и вътре в партията, предсрочните избори не са допустим вариант за Борисов. Поради този ред път причини. Не. Поради ред причини, този път особено не. Това, което е важно обаче, е поведението на партньорите и общата политическа среда. Ако нещо може да го демотивира, то са обществените настроения. Той е човек, който изключително огоение за хората, а не толкова за чисто партийните сметки. Господин Речев, според вас, възможен ли е вариант за повторение пак с оставка или този път това няма да се случи? Ще случи. Обязателно ще случи. Значи, първо имаме тия протести, които, айде да речем, хронично не големи. Имате януарски трудности. Имаш два пъти избори през 19-та година. Два пъти. Като много голям въпрос е, дали ако не са паднали до тогава, могат ли да ги спечелят? Ако ги загубят, нали разбирате, че това е друга ситуация в страната? Ако ги загубят, кой идва на власт? Според вас? При това... Не, значи ако ги загубят, стават нови избори. Така. Това става според мен. И, това, да. Това е почти сигурно. И после кой е съюзника? Въпросът за съюзника е неудобен въпрос за всички, сякаш. Значи, вижте, връщам ви към много точно зададох за ДПС въпроса. Връщам ви към този пункт. Ако ДПС и БСП сега решат, е сега, това правителство едва ли може да оцелее повече от няколко седмици. Значи, те само декларират. Не. БСП казва, те са взели вчера решение, пак ще излизат от парламента и така нататък. Но ДПС не. Кворум.
И какво форум? Чудесен е форум. Всеки ден се прави форум. Да, господин Марешки е легитимен избранник на българските избиратели, колкото и да не го одобрявам. Аз не съм гласувал за него, но пък други хора са. Мисля, че господин... това... Хора гласуват и за Елена Йончева, да им се не надяваш. В смисъл, избирателите правят странни неща. Мисля, че в това студио казах една шега, която ще повторя. Значи, и когато изборът ти е дали Нинова ти е колежка или Марешки ти е началник, разумното е все пак Нинова като колежка. Това, което искам да кажа е, че абсолютно съм сигурен, че елита като цяло трябва да извърши неща по възстановяване на своята легитимност, че в противен случай го чакат големи неприятности, много големи неприятности, защото хората, пак ви казвам, може да не одобряват противозаконното, между другото, формално погледнато прекратяване на магистралата, но сърцето си е за тези. Mm-hmm. Присъединявам се към господин Райчев, като в думата елит не влагам поради причини в ръководството на Социалистическата партия. И смисъл... Не, аз влагам. Извинете, само да кажа. И все пак, най-важното. Това възстановяване трябва да премахне... Има две неща, които трябва да се премахнат. Първо, трябва някакъв временен режим на съгласие. Да, и второ, трябва режим, категорично трябва прекратяване на това перманентно оплюване, което българите слушат на част от елита, за част от елита. Никоя европейска страна не е така. Никъде опозиция и ръководството, които да били, то не се отнасят така, нито в Дания, нито в Германия. И те, отново повтарят, те не трябва да се очудват, че го чуват от улицата това, което те си говорят. Това са майка и баща, които така се псуват пред децата, че после какво да се чуват, че децата ги псуват. Разбрах ви. Много благодаря, Георги Харизамов, Андрей Речев.